Слезе от небесата и се въплати от Духа Света и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Света в Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца, Сина, и който е говорил. Коя е хубава? Йоана. Как ги намират? Я кравичката как? Еми, изпили си кафето, може. Аз пи колко ще пия. Я да видим как топа топчето взе. Чакай да ще се заиграе. Без топчето много. Как топа вземеш? Топ? Опа. Топ. Не може. Топ. Еми, ти си майко. Как взе прави? Виж какво? Голяма разлика има между Айде, гръцките ела гълъбче. и български ликви са. Лело. Ами, ние в Америка купуваме едни американски кишни са хубави. Едни мазни седат, а тия са хрупкави и много вкусни са, много сладки. Айде при тати. Барабана. Ивана, как взе Айде ела при мен. Как правим? Айде бързо да покажем как ще отива на купон тя. Бързо, така ще бързо. И баща и ще чака до среднощите. На прозореца. На прозореца. Как ще отива? Ако му се появи с някой, Как ще отивате? Йоана? ние татко отивам при една приятелка, ще спа там за вечер. Тези сме ги чували. Проверка няма я. Йоана? И тогава може би ще се спомнят. Много обича този панер с теб. Интересни камъчетата, да. Как чука за камъчета? Чук. И как добре? Знаеш какъв дълъг клипи направих? Да. Като паяк долу. Какво намери? Как да направим? Виж как се връща топчето? Виж как отива и се връща. Тя има много интересно свойство, когато заставиш камерата срещу нея, тя да отида точно... Да позира. Не, тя отида точно срещу... Противоположния край. Ивана? Чок. Не, пиленце, ще ги щупиш гълъбе. Бати Тимони е с два щупени. От такова от камъня? Не, от блъскащите колички. На летния театър. Няма, знам. Тя не се и удари. Какво има, Йоана? Топче? Йоанка? Йоана? Още едно видя тя. Йоана, вижда. Гугу. Това ще пусне на това И че кафенце. У дома часовник трака с лъска. Ето го тик-така. Тик-так. Тик-так. Браво.
Да. Ниска ще става. Това е това. Так, да, так, тик-так, тик-так. Виж пръстите как правилно. Да, бе, да, бе. Изстреля ли от? Учивай. Чакай, тя се плъзга. Да си капне Вземи питката, сега трябва да отиде напред. Сега, кои Хайде, са Бубо, играчките, Йоана. мамо? Виж, Йоанна, виж тук какво има. Хайде, мамо. Ама и химикала, бе. И химикала и... Лекар, директор ще бъде тя. Директор медицински. Браво, браво, Браво детето. за това дете. Ама първо взимай лепенката и после Да, те химикала. Това е, значи, лекар ще бъде. И киклечуете за колата. Защото и химикала. Браво за това.